плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилуват. И аз съм Стоян и съм благодарен на Бога, дека ме намери кога бех паднал. Бех паднал дълбоко в сметките на светот. Значи светот има сметки. Така е. И он си ги бара неговите сметки, светот. И заробва сите да слугуват на светот. Дава им пари, дава им всичко, само и само да слугуват на светот. Но аз, Бог ми откри и разбра дека този свет ми дава само лошо, зло. Първо, и кажем, и аз като дете саках справедливост. И барах справедливост. Дека и додах се виде неправда. Така е. И почнах да съм лош за властите. Они не сакат да барам правда. Они сакат да съм като них. И тогаш тук в наше село отипаят две момчета. Отипяват македонски песни. И говориха за Македония тогава и насила от българе, от македонци направят българи. Пишат на там без да не прашат, сакаш ли, не сакаш ли. И аз тогаш не ги знах тия работи, но ме възмути да ги изтепа ги тук на границата заради тия работи. И още повече започнах да барам правда. Барам тук, барам там, до затвор стигнах. Съдия ме властите, оти съм македонец. И аз викам, мислям дека съм македонец, они викат, нямаш право да мислиш дека си македонец. Има кой да мисли каков си вика. И така, преди повече от 35 години, веќе 40, сретнах едни люѓе, жени. Беха ми дошли на госте при моята баба, на жена ми майка, нещо да й кажат във връзка с моята жена. Моята жена не беше арна, така имаше проблеми. Викам, сигурно са дошли тук да й правят нещо там магии. И викам, няма да ви се мешам, аз съм надвор. Не, вика, ние не говорим, вика, за лошо, говорим за Бога. За Бога ли? Има ли Бог? И ако има Бог, викам, защо е несправедлив? Защо, викам, аз вече 10 години и повече съм по затворите, без да имам вина. Без съд съм по затворите. Не ме съд, право, вика, ти не си затвор. Право те вкарат в затвор. Да. И тогаш тия жени викат, види, ние сме жени. Ке ти кажеме, ама ние много не разбираме. Ако сакаш, беше сабота, ело утре в неделя има, вика, събрание, там мажете ке ти каже, що трябва. Добро, викам, кидом. И моята баба вика, не е за теб, вика там. На жена ми, майка им. Она удила, ама не ми кажа, че е удила. Защо не е за мен? Ти, вика, пинуваш, пушиш. Арно, ма, тия жени викат, нещо, вика, не си дойде, вика. Викам, добро, викам, къде що? Кажехме там в една кухня. Одам там и що да видам? Мирни люѓе. Да ти мирай да ги гледаш. Като почнава да пеят песни, не македонските, християнските. Викам, дех се намирам, викам. Аз викам, се намирам на друго место. На небето, тук не е, викам, небето. И като свърши службата, сите почнава да ме гушкат. Да ме гушкат. Викам, пак това къде си е видяло? И почнава да ме прашат, како си добър. Никой не ме прашал до сега, како съм, дали съм добър или не. Всеки ме гледаше накриво, от и аз не ги жалих.
И аз ги гледах криво. И тогаш от мъжете един ми вика, чул ли си, вика, за Исус Христос? Сега чул, викам. Аз викам, знаех нещо за Исус Христос, и като православна, майка ми православна, ми кажвала нещо, ама не знам, не чух, че Христос е Спасител. Не чух, че Христос е умрел за мен на кръста. Не съм чул, че Он ми е дал всичко и ми дава всичко, за да съм парен. И тогаш тия ми дадоха Божието Слово. Нищо повече не ми казаха. Увидех си дома и сега отворих Новия Завет, читам нещо, нищо не разбирам. Ама в Новия Завет се пише дека сме грешни. И аз викам, сега що съм толкова, верно грешен съм, викам, ама па чак толкова да съм грешен. Библията вика, нема ни един арен, нема ни един праведен, нема кой да прави добро. И да сакаш, не можеш да правиш добро. Боже мили, викам. И сега клекнах отма да се молям. Нема никой дома. Ни жена, никой. Отворих пердета да не се гледат от комшите, че се молям. Молих се, нищо не станува. Търчам към тия люги там вече, дек бех, они са отишли, ама газдата там. Викам, бе, така и викам, нещо станува с мен, викам, аз тук разбрах, че съм грешен, лош. Мигон се радува. От съм разбрал, че съм лош. Например си така улов ма без за Библията и он ми кажа как е тръгнал по Бога. Това още повече ме зарадва, он бил по-лош от мен. Он пияница, тепал жена му, децата му. И много лоши работи прил, аз поне там не бех прил това нещо. И така, с тия люги почнах да общувам. На църква одам. Вече моите приятели не ги мислям за приятели. Усещам, че са чужди. Усещам тия, що никога не съм ги видел, они ми станат по-арни. А и освен това, са цигане, не са македонци. Викам, отдехна де, викам, той е циганин тук, мен ме среща като брат, като приятел. И така почнах още повече да читам Библията. И колко повече читам, толкова по-лошо се виждам. Знаеш ли колко е лошо човек да се вижда, че е лош? Боже ми, аз като бях в затвора, като ме обвиниха, сега си мислям, що съм направил толкова ми лошо? Гледам, целият ми живот ще беше, мина като лента. Да видам нещо, да не съм въркал някъде. И сега по същия начин гледам в целия ми живот дали нещо не съм направил лошо, оно що било, не съм верувал в Бога. Най-лошото. Грех е да не веруваш в Бога. Всичко друго иде после. Не е преди това. Боже мили, викам, сега, арно, като читах Божието Слово, там пише на много места, ако се покаете, има шанс. Не нещо друг шанс. Аз не знаех, има живот, има друго шанс нещо. А да се покаеш, това означава да се смириш. Да знаеш, че ти нищо не можеш да направиш, що си прил, все е било лошо. И да соприш да правиш, защото ако почнеш да правиш, още по-лошо ще стане. И аз викам, Стояне, сега нема да водиш много, да общуваш с хората. И почнах да се крием от хората. И моята жена, тогаш бехме в такава връзка, не в мощна така брак. Що ти станува, вика? Викам, слушай, срещнах, викам, Господ. Как така Господ, вика? До вчера, вика, Македония, сега, вика, отде го измисли по този Господ?
Викам, види, Македония си винаги Македония. Ама Господ, викам, е още по-винаги. Значи Господ не само е постоянен, ами он, вика, помага на сите, кои барат. Той не помага на люди, що не барат. Людите, що не барат Бога, они мислят дека знаят, мислят дека можат и си правят това, що знаят. Вика, пак ти направиш някоя биля. Моята жена ми вика, да не те вкарат пак, вика, по затвор. Арно, викам, слушай, този път, ако сака Господ, ти ме вкарат. Ако не, викам. И тия от държавна сигурност ве отме разбрая, че одам на църква. Я тук. Сега, вика, ти измисли Македония. Аз съм измислил Македония. Сега па, вика, и Господ измисли, вика. И слушай сега. Забраняваме ти да караш жената и децата ти на църква. Викам, това не може. Ти забрани, викам, на твоите деца, не на моите. Ние ти кажуваме, вика, жената дойде да каже, не, она нищо не е кажала, вика. Ама, вика, ние ти забраняваме. Нема да говориш за Бога. А за Македония и за нея няма да говориш. И това защо да говорим, викам. Ние ти кажуваме, ти пак и те махнем от тук. Ти ме махни, викам, ако ще е Господ. Така ли, вика? Да, викам. И аз му кажувам. Там пише, викам, че дека на те, вика, и космите на главата са броени. Влакната на главата. Не се плаши от никой. И тия сега няма що да ни правят. За Македония може да ме вкарат затворо, ама за Господ малко тежко. Почти ама заплашиваме. Викам друг път. И аз тогаш зная дека прокурорите защитават интереси некои. И одма при окръжния прокурор, одам. От и дома идат ти от държавна сигурност да плашат жена ми и децата, да не слушате, дойдете по църкви. И ки ни кажуваш, що чита, де кода, що прави. Жената ми каже, няма да им кажем, вика. И аз одам към прокурора, викам, стой ако викам за Македония нещо, вкарай ми, викам. Но викам сега, викам, трябва съм по Бога. Не сакам, викам, да им разправи ни с вас, ни с людито. Верно ли бе, Стояне? Верно, викам. Виде се разбран човек. Вика, слушай, аз много се радувам, че страна по Бога. Вярно, викам. И вика, оди си, ако това, вика, и аз, вика, нема да дам, вика, космен да падна от главата ти, вика. Бре, викам, той кажа точно Библията. Духът. Одам си дома, и жената вика, що ти не прави нищо, викам, не се плаши. И почнах по-смело да се одам на църква, по-смело да свидетелствам. Идам дома тука, на тата му викам, тата, аз тръгнах по Бога. Сам ми вика. Защо? Ми вече, че няма да гонят, вика. Значи по полиции няма да ме гонят. Викам, добро, радувам се. Рома, он ми иде на гости някой път и аз идам тук, аз бе Благоевград. И вика, слушай, сега кога иде дом, вика, все за Бога ми говориш. Кажи нещо за Македония, вика. Кажи нещо, вика, за нашите работи, домашни. Викам, таде, ако не говорим за Бога, не за Македония, и за цял свет да говорим, няма файда. Ако говорим за Бога, Бог ти дае добро и за Македония, и за сите, що вируват во Него. Арно да е. И хората тук му говорят, Герасим Геро му викат. То твоя вика от Македония стана вика на Божен. Не те ли срам, вика, да ослушаш? И татко ми вика, слушай, не ми иди тук повече, и срам ме от хората. Диме хората му кажвали, че аз вече съм откачил
от съм тръгнал по Бога. И жена ми вика, вика, какво рък си живеехме, ако не беше това Господ, вика. Вика, слушай, ако не беше това Господ, до сега няма да беше тук. Отмък ти изгонах. Само за мабетите, викам, не за друго. Ама Господ стане ми дават изгона, викам. И сега, вика, марна лоша и търпам. И она до ден днешен се радува, така търпам. Що сега ми правя, баш аз я търпам. И съм много доволен от и она се чуда, що да измисля, ама не може да измисля. Почна и она да иде на църква. Няма начин, за трябва нещо да покажа. Почна да се молим заедно. Почна и децата, всички додиме. А Рома с други сметки. Значи она има сметка само и само да не се разправяме. Ако има потреба, да. Да. И като видя, че е тежко, вика, аз сега няма да дом на църква. Утре няма да дом и почна да не иде. Значи денеска има много такива християни, които като видят зор, одат и сетне като мина зорта. Се вратя в светот. В светот няма ги никакви. Да, имаме такви. Да, пълно е. И така, и аз повервах 85-та година. А преди това 2 години, 3, чух благата вест. И като чух благата вест, ви кажах дека около 2 години се борех със себе си. И аз после разбрах дека се борим с Бога, не със себе си. И аз му виках на Господи, добро, съгласен съм с тебе, но сега ако може да си правим пак някой работа. По-старо. Не може. И аз не ти спирам, ама нямаш файда. И що да правим, ки ме слушаш? Нищо друго. Слушай ме, и аз съм с тебе секогаш. И така и аз почнах да се го слушам Господ. И всичко около мен като вълци. Като кучета. Сборът още по-лошо. Преди като македонец говореха лошо, сега още по-лошо. Викам, Боже мили, викам. По-рано викам да си останах по затворите, отколкото. От и вече преди ме гониха властите, ама сега и домашните. На мама и кажах, мамо, ние сме грешни. Она ми вика, не те е срам. Мен ке ме правиш грешна. Аз вика те родих. Сватба ти прих. Децата ти гледах. И ти ки ми кажеш, че съм грешна. Не те е срам. Майка ми после да поверва. Но после да почна и другите близки около мен, брат ми, сестрите ми, да ми пращат, може ли да дойме и ние на църква. Може, викам, там е отворено за се. Само да разберете, от имате нужда. От и брат ми вика, и аз ки дойдам от любопитство. Да видам, вика, що правите там. Сестрите ми викат, и ние ки дойме, белки им се оправят децата. Нещо такова. С такива мисли. Ама Господ ти вика, там ако дойдете, Господ иска ние да се оправиме. Не другите, ние. От и ние ки застанем пред Бога лично. Така. Не другите. Другите всякой си носи отговорност там пред Бога. И така почти цялата фамилия почна да иде на църква. Брата, сестри, внуци и татко ми почна да иде. Почна да се моля. Мама, другите. Арма, властите още повече ги беше страх. Са вика, ти вече ни кроиш други работи. Предишните работи, що ни кроише, ние ги знаеме. Ама са вика, с това Господ вика, не знаеме, що ни кроише. Викам, са ви кром, викам, свърши го. Вие нямате думата, викам. Защо? Защо вие имате нужда от спасение. Имате нужда от Господ, викаме. Ама ти, вика, да не си на космоса, вика. Оттам ли гледаш? Оттам гледам, вика. Значи, аз ги плачех за тия хора. Ако ми бяха врагове.
тия хора не знаеха от имат нужда от спасение на душата. Ние много често се буниме защо тия не сакат да верват, защо тия правят така. Правото не знаят. Не знаят, що означава смърт. Смърт не означава да умреш и до там. Смърт означава вечна мъка, без Бога. Вечна мъка. Тук денес, како ми мъчно, утре може да ми размине. Ама там нема да се размине. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце,